В момента съществува, това са евтините камери. В момента съществува камера, която ние нямаме, но която буквално може да се сложи на Android и на iPhone, където слагат слушалките. И с тази камера, тя е съвсем същата, но лупите са по-малки, качеството е по-евтино и буквално може Facebook Live, като ви кажа Facebook Live, имате, знаете какво има правит, можете да правите такива сферични неща, както ги правите обикновено. Не знам дали забелязахте, не знам дали някой забеляза, аз се изненадах. Точно когато Цукърбърг преди 3 седмици даваше в Сената Facebook пуснаха, като отидете да направите снимка на Facebook, пуснаха пълно 360. Някой забеляза ли го? С камерата можете да направите същото нещо като това, обаче само снимка, не видео. И аз направо се разтреперах, защото си мислех, ще накарам всичките да си направите по една такава снимка и миналата седмица в петък го смъкнаха. Не знам каква е причината, причина винаги има, предполагам, че пак си нещо за частни, лични данни, защото те сега са много внимателни. Но те неща е хубаво да се знае защо. Защото ако Facebook прави такова нещо, значи се спестихте $80. Аз съм си българин до мозъка на костя, знаете, ако може да ни плащаме. И в образованието пари много нямаме, за да правим. Така. Сега това е евтиният вариант, който аз натискам много силно. Аз смятам твърдо, че ние в образованието трябва да го имаме предвид този вариант. Защо? В момента имам две глави на книги под печат. Искам да видя просто хората дали ще отговорят. Може да не съм прав. Аз смятам, че е така, защото ние трябва да гледаме колкото се може по-ефтино, защото нас не интересува толкова качеството, нас не интересува организацията. Организацията на практика е скъпа. Защото ние може да го купим това нещо, може да купим и скъпите Oculus и Vive, може да ги купим. Но оттам нататък как го организираме? Самото организиране в училището е скъп процес, понеже учителите трябва да се занимават с това нещо. Те трябва да се берат, ние плащаме на частни учителите, нали така? И това време, дори парите не са толкова скъпи. Учителите са пренатоварени както са и за да намерят време да се занимават с нещо такова, отнема време. И ако можем да го изгладим този процес, процеса на закупуването на вярната техника, превръщането и в дидактически материал, ако можем да го изгладим този процес, просто да разберем как става, след това, като решим да купим по-скъпата техника, ние не започваме от начало. Ние всъщност заместваме техниката в този процес, в нали, политиката на как се прави цялото нещо. Разбирате ли какво е напред? Това е моята идея. Не знам на български как се нарича, на английски е scalable. Трябва просто тези неща да се развиват постепенно. Стъпки, да, постепенно, да. Другото, което отивам вече към по-скъпите камери, значи Vive сте го чували, ако искате можете на Google, и Oculus. Oculus, между другото, Facebook го купи и той, който го направи Oculus, на него му става лошо също, морска болест получава. И той се зарече, докато ни намери начин да ги направи очилата така, че да не се получава, хората да не получават морска болест, няма да го пусне отново. И сега аз не знам на Facebook каква е политиката, но това е много добър момент, защото явно не е за всеки. И ако не е за всеки, дали ще остане някой след нас, да? Ако предаваме клас от 20 човека и те 20 човека, нашия учебен материал е направен така, че на двама човека им става лошо. Какво решаваме? Това имам предвид на процеса. Разбирате ли, да се изгладят целият този процес, да се видят слабите страни. Как ги разрешаваме слабите страни, ще мине време, ще трябват усилия. И заради това трябва стъпка по стъпка, нали, да започнем от малкото и да отидем към по-голямото. Oculus, сега вече истинската виртуална реалност, като сложим Oculus не виждаме нищо. Да? И това, което виждаме в момента е много пасивно. Аз не знам как може да ни помогне, ще ви питам вас, как може да ни помогне в учебния процес. Но става много по-потентно, много повече възможности има, когато може да прави неща вътре. И аз за първи път, като го видях, аз предполагам някои са виждали видеоклипа, аз сложих видеоклипа на моята дъщеря. Същия той е Марк, сложи очилата на дъщеря ми, аз никога не го бях виждал. 2-3 години, може би 4, преди 4 години. И Ана се наведи и взе джойстикс. И аз попитах, възможно най-глупия въпрос, Марк. Аз го питах, Марк, нали нищо не се виждаш? И Марк каза, не, нищо не се вижда. Е, как вижда да вземе джойстикс? И той ми каза, ми погледни телевизора. И на телевизора на практика сензорите, защото той има 6 сензора, сензорите виждат и показват там на къде са джойстик и тя като мърдат и показват ръцете, виртуалните ръце, как ги взема.
Да, но мой поглед беше същия, на мен ми обясна, че не ето. И след това бяха две игри само, той току-що го беше купил. Да убиваш зомбите, да убиваш скорпиони. И тя избра скорпиони, защото е страх от зомбита. Почна да ги стреля и на мен мозъка ми штрака. Аз съм професионално деформиран. Аз си мисля, и каква е тази глупост сега да убиваш скорпиони? Обаче вие ми кажете, има ли потенциал? Има, нали? Има много потенциал. Има много потенциал, защото това може да е лаборатория по химия. И те деца могат да, вместо да си изгорят косата и лицето, могат лека по лека да се... Преди да почне да си горят лицето, защото това ще се стигне, до физическото ще се стигне, те могат да... В момента Марк са програмирали, понеже той има студенти, които програмират, са програмирали за програмата за медицински сестри, цял старчески дом, с три фигури, две женски, една мъжка, те си имат имената, движат се и виртуално може да се комуникира с тях. Drill and practice, да? В армията го има вече 30 години. Това не е нищо ново, просто всички тези неща стават достъпни до нас и ние трябва да решим в момента дали ще кажем остават ми 5 години до пенсия или ще... Поне за нас сега, за вас, знам за вас. И вие също може да кажете остават ми 25 до пенсия. Аз просто ще се нося по течението. Разбирате ли защо аз мисля, че трябва да обърнем внимание на тези неща? Относно трудностите, защото, нали ви казвам, аз съм лудит, не искам да ви продавам небето и звездите, трудности, сега да се обърнем към трудностите. Такива очила с джойстик са $600, обаче съвсем случайно го разбрах аз това нещо. Аз слушах Марк един ден, като обясняваше на други хора. Това не е голямото, това не е скъпото. Скъпото всъщност е компютъра. Защото такова нещо да върви гладко, да няма рендеринг, компютъра трябва да е много силен, видеокарта трябва да е много силна. Те около $1500 са. Значи там, тук може... Тук всичко е възможно. Тук може да ги открадете. Точно. Но дори да ги откраднете, поддръжката... 20, с класна стая са 20 компютъра, виждате как се акумулира, цената как се акумулира. Можем ли да си го позволим това нещо? Разбирате ли защо моята теория е, че трябва да почнем от малкото? Или, като се изглавят нещата, като се създадем учебния материал, тогава да преминем на тази степен, защото тогава и по-лесно ще правим учебния материал. Това е виртуалната реалност. Въпроси, мнения, отговори. Да? Пробвали ли сте нещо във вашия опит в университета? Да, ако искате, мога да ви покажа. Аз говоря толкова убедено и с така сигурно, защото... Да, как може да комбинираме дидактическа задача с точно това, което... След като ми го показа, това нещо Марк на Ана, нали ви казвам, мен мозъка взе ми штрака, и там 2-3 нощи не можах да спя. Беше същото лято и взех, че му звъннах, беше събота, хубав, топъл, слънчев ден, библиотеката затворена, и аз му казах: Марк, библиотеката е затворена. Искаш ли да направим виртуална ориентация?